всеки иска да възпита свестни деца, добри деца, които да се справят в живота добре, да си хванат хляба в ръцете, да си имат професии, да си намерят съпруг или съпруга, да се обичат и да се уважават в семейството, да си имат свои деца и просто да се справят с живота. И за да постигнат нашите деца това нещо, ние започваме още от малки да ги подготвяме. И как го правим това нещо? Постоянно им даваме някаква обратна връзка за тяхното поведение, даваме им някакви съвети, насоки, правим забележки, коментари и така нататък, с добро намерение, за да ги научим на нещо и да станат хора, както се казва. Да, обаче по някой път не успяваме това наше добро намерение да го реализираме по най-добрия начин и започваме да ставаме по-груби, по-резки,